Анализът за остатъци от пестициди при ягодите и малините трябва да бъде извършван от Българската агенция по безопасност на храните. Това заяви пред AgroTV Божидар Петков, председател на Българската асоциация на малинопроизводителите и ягодоплодните. Кои са добрите примери за ефективен контрол върху употребата на препарати за растителна защита? Резултатите от пробите едно, нямаме гаранции, че от останалите партиди ще бъдат други. А имайки предвид, че една партида е в рамките на 450-550 лева, да се направят 20, 30 или 40 проби, това ще бъде пагубно за всеки един производител, какъвто и да е той. Като последен въпрос за заключение на нашия разговор, в парично изражение, какво означават тези проби? Ами точно това, което ви казах. Една проба, в зависимост от броя на изследваните елементи, от 450 до 650 лева. Защото, както гледате и по рекламите за някои от веригите, ако се направи разширена проба за 600 елемента, такава проба е в рамките на 650-700 лева. Но Българска асоциация на малинопроизводителите има знания и опита и най-вероятно ще направи становище как се решава този проблем в страните като Германия, Франция и Швейцария. Там просто веригите и браншовите организации се събират, договарят се, казват по технологична карта кои препарати са разрешени и ще се използват и наличието на препарати извън списъка на договорените, вече е проблем за производителя и тогава се ограничава изключително много гамата на търсените и изследваните продукти за растителна защита. Ако, примерно, при малините се договорят производителите и преработвателите, че ще бъдат употребявани 8 препарата, то само тези 8 се търсят като използвани и ако има един, който не е в списъка, вече има проблем. И в същото време, когато един или друг производител по някакъв начин си позволят да има друг препарат от договорените или завишени остатъчни количества, той бива изключен за 20 години от дадена верига и тази информация се дава абсолютно на всички и такъв производител вече не може да си намери пазар, независимо дали ще смени името на фирмата или други търговски трикове.